Много ти си крив и ще ти направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. О, здравейте всички, аз съм Андерсен на GameBusy. В момента игра Pro Wrestling Extreme Uprising. Една игра, като я произвеждат от 1 милиард години, най-накрая решиха да пуснат за купуване и похарчих $5, сега ще видим дали си заслужава. Също знам, че не си заслужава, защото вече я пробах. Играта е абсолютната буза, не става за пишка, разбирате ли. Ето Бокукс, даже толкова са жалки. Добре, имате половин милион бюджет, половин милион бюджет и 10, колко години нам са правили тая гнусна игра и сега ще видите какво са направили за това време. Първо, че играта зарежда 1 милиард години, има приблизително 100 текстури на кръст цялата игра. Нямам въобще, защото толкова зарежда. Един господ знае, сега ще ползирам като зареди. Fight! О, зареди след 5 минути чакане. Контролите са страхотни, джойстика. Да. Дори не знам с кое се контрира, защото вероятно и те си нямат никаква идея с какво се контрира. Тук ми прави на Сатурна това. Толкова са жалки, че дори не са успяли да си кодират мизерната игра и им се виждат текстурите, мога да си нарисуваш, ако искаш един хуй на главата на някой и никой няма да ти попречи. Сега с какво се взима то стол и те не знаят производителите на играта, а его е с кой да го удара, никой не знае за какво ми е да го удрим въобще. О, удари го, умри бе, удари го пак бе. Да. Въобще не знам какво правя. Значи това е чакане. Добре, бе, за какво пребах тия пари? Дах $5 за тази игра, бе. Вие нормални ли сте, бе? Вие с целия си акъл ли сте, сте правили тази игра? Къде сте правили тази игра? Някой не ви ли я казал, бе, мамо, дебе, тази игра просто не струва, не аз тая. Имат половин милион, тия за тоя половин милион, вие мога да имате 100 човека да ви вършат работата, бе. А не някакви трима болъци да работите поне накрая 5 години. Това колко години, не знам колко години са първият клип, обаче е преди 5 години. Брат, колко много време, бе. Аз за 5 години ще направя игра, която ще е по-голяма от тази, бе. И то сам да направя, разбирате. Аре, бе. О, браво. Контролите са под всяква критика, с триъгълника му правиш удари. Вие играли ли сте някоя кетч игра, бе? Как с триъгълника се тича, бе. С квадрата са направили да се тича тука. Абсолютни глупаци, глупендери, не знам какви сте. Strong Grapple, един такъв измислен сте го направили. Да. Браво. Да. Страхотен Strong Grapple сте направили, направо ме кефите. Да. AJ Styles движението. Браво, добри сте, ново движение в играта, бе. Аз мислях, че всичко сте копирали от No Mercy. Браво, бе. Вие сте половин милион бюджет, се добавили финишера на AJ Styles. Страхотно, браво. Ева ви права, ако ми дадете да отида до краката му преди да се изправи майката и тъпа Бокук Шиван. Гаден от тъп. Не ми прави някакви загребащи тръшвания, бе. Дори не мога удара с засилка, толкова е шибано, че засилвам се към него и... О, удари го, направих някой от пълната простотия. Да, не мога да го свърна на земята за повече от една секунда. Което е страхотно, разбира се. Майка ти. Да. Дори няма финишери в тази игра, бе. Дори няма моментум бар, бе. 10 години работите и не сте направили, аз това мога да направя. Ако имам половин милион долара, ще го направя за 10 месеца. Бати. Гего. Дори не мога. Така се го направиш това веднага, се справи. Какво служи знамето на Канада, бе? Бати смешниците, позорявате знамето на тази държава. Майка ти. Майка ти. Какво, шамар ли ще се биеме? Женски бой. А, дори не знам как го направи. Аре, бе. Направим хватка, бе. Шарпшутър ли? Какво? Да, шарпшутър. Толкова предсказуеме тази игра, че няма да къде. Служи са две хватки на кръст. Направо не знам какво. Браво. Хвани си рамото, да. Много, да, тъй моделите с такова качество, че направим на фото. Предаде ли се? Какво стана? А, той се предал човека наши и аз съм победил и сега какво правим? Сега какво правим? Чакаме се върти камерата ли? Какво правим още? До кога се върти шиваната камера? Знаеш какво? Още тая игра, вие трябва да ви плащате да играе, вие малумни ли сте, бе? Как ще релисвате в такова положение, бе? Пълни ретарди, спрели, келеши, не знам какво да добавя повече. Деградирали типове, престанете да правите игри, ако не мога да правите. Ще взема да се застрелям, разбирате ли, отчаивате му от живота, бе. Това е позор за всички кетч игри, бе.
Как 5 години ще работите на това, бе? Малумни ли сте, бе? WWE игрите ги правят за няколко месеца, вие тука не мога да направите за 5 години една нормална игра, бе. Направо не знам какво. Ебеци майката.